21:30. Премиера по BTV Story и на Voyu.bg. Капитан Вагнер, какво правят тук? Вагнер, да не дойдохте пеша? Шефе, Много кръв ли е? няма кръв. Той е стресиран. Имам заболяване, безпокойство, сърцебиене, страх от пътуване. Ние сме спасени. Супер ченгетата са тук. Не пропускайте новите епизоди на Сезар Вагнер. Време е да победите страховете си. Събота, 22:30. BTV Story. Някой ден клоунската маска ще падне и всички ще изгорите. Какво става? Каква е тази снимка? Кой е написал онзи коментар под снимката? Под дяволите. Край. Трябваше да я оставиш на мен. Сега всички ще изгнием в затвора. Вярваш ли в любовта от пръв поглед? Чуй ме всеки уикенд, 20 часа. Премиерен епизод по BTV Story.